Здравейте, това е репортерското реалити Патарински лайф. Какво ще видите днес в предаването? Може би да започнем първо с притчата за рибата, която е в морето, пък някой трябва да я хване, след което някой да я приготви и накрая да бъде изконсумирана. Общо взето така, може би ще изглеждат и преговорите за F-16, но отнес новината е, че имаме ратификация на парламента, с която правителството ще излъчи преговорен екип, който ще разговаря за многоцелевият изтребител F-16. Това е, разбира се, американската страна и партньорите ни в НАТО. По тази тема доста интересни мнения. Ще видите кога ще бъдат доставени първите самолети F-16, кога ще достигнем 2% от брутния вътрешен продукт за армията. Също така, кои сме поред в поръчката за F-16, дали сме в топ-3. Въобще, доста интересни неща. Общо взето, политически ескадрили на старта на преговорите за F-16. Но преди това ще поговорим за една също важна тема – здравеопазване. И разбира се, грипната епидемия, която върлува в части от страната. За сега в Южна, но се очаква и в Северо-Западна България. Дали ще подмине София? Всичко това предстои да разберем от разговора ни с доцента доктор Атанас Мангаров, началник на детското отделение в инфекциозна болница. Господин Мангаров, здравейте. Здравейте. Първо да ви попитам, има ли опасност София да бъде заразена с грипа? София е заразена в момента, просто заболеваността не е такава, каквато е в някои други части на страната. Но София също има грип, да. Ако не е застраховано това. Къде има повече? При малките, на средна възраст, при възрастните хора? Навсякъде. Най-често боледуват малките деца, тия, които ходят на детски градини, на училища. Понеже ходейки там, да. Те си общуват помежду си всичко, което се появи, както в случая се завърта между тях и това, те са всъщност да. Основния разпространител и основния контингент, който се разболява. Това ли всъщност е така огнището на грипа, когато има повече комуникация по въздушно капков път, с кихане, с кашлица и така нататък? Да, така е. Това е инфекция, която се предава от човек на човек. Нали? Ако човек си стои вкъщи изолиран, може да не се разболее, но това няма как да се случи. И ако той ходи на училище, ходи на работа в офиса и там има някой, който киха, кашля, шансът да се разболее е огромен. Какви са първите симптоми на грипа? Как да го познаем? Въобще да ни разкажете. И в момента в София, а пък и в страната, човек, който има висока температура, 39-40 градуса и кашля и се чувства като пребит, има най-вероятно грип. Като удар с чук, отпаднал. Да. Добре, казвате високата температура. Какви съвети трябва първо да отидем при фармацевт, при лекар или въобще, знаете, обикновено обичаме сами да се лекуваме с прахчета и така нататък. Лошото е, че при грипа възможностите за лечение са много ограничени. Съществуват специфични противогрипни препарати, които обаче трябва да се вземат, ако се вземат, в рамките на първите 24 до 48 часа от началото на клиничните симптоми. Тяхното вземане по-късно е безпредметно. Просто човек ги пие, но това, че ги пие, не означава, че се лекува, просто ги пие. Да. И когато такова нещо се случи, това, което казахме, и температура, кашля, общо на разположение, просто човек трябва да си остане вкъщи. Да си остане вкъщи, да си легне в леглото, пижамата, чайчета, супички и просто да се настрои, че следващата седмица, следващите 7-10 дни ще бъде болен, като началните 4-5 дни ще бъде много болен. И всеки следващ ден ще става по-болен от предишния, което не значи, че прави усложнения. Значи, че това е естественият ход на заболяването. И освен това кашля страховито, като тази кашлица се дължи на трахеит, възпарение на трахеята. И си мисли, че му се разпадат дробовете, че прави значи по-дробни раздирателна кашлица. Да, просто кашлят страховито. То си е част от клиничната картина на грипа.
Ясно. Да ни кажете, обаче, можем да го ограничим. Това един начин е с ваксина и другия вариант е веднага при лекаря и пижамата и вкъщи в леглото. Лекаря не е Исус Христос. Не. Да. Той просто може да ви каже, че имате това, което, за което става дума, да ви обясни, ако е добър лекар, че следващите няколко дни няма да ставате за нищо и че, не, да ви даде евентуално болничен лист, ако... Да, за извинение пред работодателя, да, няма как. Нали, да. И просто да ви, да ви обясни, че просто това, което казахме, трябва да си стоите вкъщи на максимално щежащ режим, за да може да си мобилизирате защитите и да се справите с това, което ви е нападнало. Ако сте съвсем в началото, може да ви изпише някой от тези противогрипни препарати, които могат в някаква степен да повлияят хода на заболяването. Но отново казвам, те трябва да се вземат в самото начало и те не са ментови бомбони. Не? Те си имат странични действия, просто на което се дават особено в детската възраст. Децата повръщат повече от тях и с тях се чувстват по-зле, отколкото без тях. А този грип може ли да доведе до осложнения? Чувам от новините, за пневмония се говори. Може да доведе до осложнения. Вие казахте осложнение. Кашлица, трахеята. Да, да, но не всяка кашлица означава пневмония. Да. Просто в някои случаи могат да се получат осложнения, като този процент не е твърде висок. Нали? Не всяка кашлица означава белодробна инфекция. Нали? Но осложненията могат да настъпят в хода на самата вирусна инфекции, някъде трети-четвърти ден, нали, които се дължат на самия вирус. Тези осложнения могат да бъдат от страна на белия дроб, могат да бъдат и от страна на мозъка, енцефалити, нали, които са от самия вирус, които са неприятни, трудни за лечение. По-упорити са, да. Не по-упорити, а в повечето случаи нещата тръгват накриво и завършват зле. Нали, докато другите осложнения, които са най-вече от страна на дихателната система, на белия дроб, те са към края на една такава инфекция, която вече се добавят вторична бактериална инфекция, която вече, при която има нужда да се дава антибиотик. Но това е в края. Шанса да се стигне до такова осложнение е някъде около 10-20%. Предпазната маска върши ли работа? Предпазната маска успокоява душата. Тая маска не е противогаз. Да носите маска, са едно да се скриете под масата и никой да не ви вижда. Може в някаква степен да предпази, нали, от едрите плюнки, които човек разпространява, когато киха, кашля и говори, но в никакъв случай тя не предпазва от тези най-финни аерозоли, които са основния носител на вирусите, от които просто няма как да се скрием. А този грип устойчив ли е на бабините рецепти? Може ли така, освен с чайове, с някакви други мазила, ракийка, чесън, нещо? Ако това ви успокоява, може, нали, но ако едно такова нещо го правите 5-6-7 дни, на вас ще ви мине, но ще ви мине не защото сте правили тия неща бабините деветини 7 дни, а защото са минали 7 дни. Да. Но, много колкото трае важно, вирус. Това, което е важното да се разбере, не толкова пиенето на всякакви, щях да кажа, да, отвари от тези какво си, нали, а просто това, че човек трябва да си остане вкъщи на максимално щадящ режим, да си легне, нали, просто за да може да си мобилизира защитите. Ясно. Другите неща... Понеже казахте смазан човека като чук, веднага, когато се почувства така първосигнално, реакцията е да отидеш до аптеката и да си купиш най-добрия антибиотик. Нали? Защото кажеш, за 2-3 дена и вече съм на крак. Ако си мислите така и това ви успокоява, може да го направите. Нали? Човек е... Не е вредно. Ми, напротив, човек е кретено устойчив, но не бива да се злоупотребява с това му качество. Нали? Тоест, това, което бихте направили, да отидете да си купите от аптеката антибиотики и да го пиете, това няма никакво отношение към хода на вашето заболяване. Много често се казват, ние пием антибиотик, да не ни слезе инфекцията надолу. Аха. Антибиотика няма предпазно действие. Не може да лекувате нещо, което го няма. Това е едно да си гипсирате крака преди да го щупите, за да не го щупите. Да. Което може да се направи, но е тъпо. Да, не изглежда добре. И в крайна сметка има вече в
Южна България, в Северна, в Силистра, в Шумен, в Северозападна се очаква. В София вие казахте, че също не е изключение. В София има също. Дали? Не е толкова, колкото в другите. Но колко част, трябваше, за да бъде епидемия? По принцип, някъде над 200 на 10 хиляди, за да станат броя на случаите. Но това се решава не само въз основа на бройката, и въз основа на общото число. Състояние. Да. Добре. И този грип опасен ли е, понеже хората много се вълнуват, тревожат, когато говорим за грипна епидемия, или по-скоро обикновен грип, който си има някакъв... Всеки грип може да бъде опасен. При всяка грипна епидемия има известен брой хора, както най-малки, така и най-големи, които, така да се изразя фигуративно, дават фира. Нали? Така че това винаги може да се случи и никой не е застрахован, че няма да му се случи това нещо. Това, че някой си мисли, че е здрав и силен и яде еко плодове и зеленчуци, това не е гаранция. Просто тези вируси са направени така, че могат да преодоляват защитите и на най-добре гледания, най-добре хранения човек, просто защото така са направени. И пробиват. Винаги при един грип нещата могат да тръгнат на криво и да завършат зле. А периода трае около 7 дни, така ли? Продължителността на заболяването е около 7-10 дни. Като осложненията, за които стана дума, тия, които са по-редки, но по-тежки, те са в острата фаза, някъде 3-4 ден, и те се причиняват от самия вирус, докато тия, които може да наложат лечение с антибиотик, те са са по-чести, нали, но стават към края на... И евентуално, ако се трябва да се назначат антибиотици, те обикновено се назначават към края, някъде 6, 7, 8 ден, когато вече имаме диагноза, която предполага антибактериално лечение. Да, да видим всъщност какво лекуваме с антибиотика. Добре, знаем ли откъде идва този грип, или той просто си върлува, когато става въпрос за зима и променливо време? Това, което се случва при нас през този сезон, се случва в Южното полукълбо през нашето лято. Просто там, където е студено, където хората се събират в затворени места, и когато припламне искрата, се получават тези епидемии, като причината, това, което отличава грипния вирус от другите вируси, е, че той е много променлив, много изменчив, и всяка година щамовете са същите като миналогодишните, но не съвсем. Както тази година има това, което се наблюдава основно, е вероятно свинския грип. Той е същия като този, който беше 2009-2010 година, но не съвсем. Ама свинския грип е опасен, при него има смъртни случаи. Този също е опасен, който има. Нали? Тоест, но се променя. А пък в някои случаи, веднъж на 20-30 години, се получава съвсем нов вирус, който там от смесване хора, животни, срещу който никой няма антитела, и всички се изпонатръжкват. Както е случая с свинския, с хонконгския, с испанската болест 2018 година. И това са съвсем нови вируси, които се разпространяват по целия свят, и затова се казват пандемични. Ага, пандемични. Затова епидемия и... Пандемия, да. Да, и понеже пандемия. Понеже имат рецидив. Исках да ви попитам, понеже това си върлува, можем да го ограничим, но когато е на време, нали така? Можем да го ограничим, ако се скрием някъде и не се срещаме с хора. Това е единия начин. Другия начин е да се вакцинираме. Нали, като... Скъпо ли е вакцинираме? Вакцината струва 20 няколко лева. Нали, но тя ни предпази за този през пролетта? Или... Значи, това, което трябва да се знае за вакцините, няма пълно щастие. Вакцините нямат... тяхната ефективност е между 30 и 70-80%. Нали, но ако да кажем, както се очаква сега в страната да се разболеят около 1 милион души, ако тези 1 милион души бяха вакцинирани, щеше да има 30%, т.е. 300 хиляди души по-малко щяха да се разболеят. Което никак не е малко, а ако е 60-70, много повече.
Добре. Понеже звъни телефона, явно зрители искат да се включат. Така че, колеги, изпишете телефона наистина, с който можем да помогнем на зрителите, ако са засегнати от грипа или от грипната епидемия, която има в части на България. Тук в студиото доцент доктор Атанас Мангаров, началник на детското отделение на инфекциозна болница, така че той ще може да ви помогне с съвети. И най-важният съвет е какво? Да избягваме контактите, така се го казва. Малко повече да се затвориме, докато организма свикне така с тези опасности, които стоят пред него. Да, но това са просто добри съвети, които на практика са трудно изпълними. Трудно, да. Нали, това, което мога да, и което всяка година се повтаря, нали, е хората да се вакцинират. Добре, искам да ви питам, как обаче да подготвиме организма си, защото знаем, че всяка година, примерно зимата, започва с една такава грипна епидемия. Има ли как да го подготвим, да го предпазим, спорт, примерно нещо свързано с поддържане на имунитет? Значи, това, което казахме, колкото и да сте добър спортист, колкото и да сте добре хранен, добре гледан, нали, отпочинал и това, когато се сблъскате с причинител, който е наточен да ви преодолява защитите, няма спасение. Просто трябва да си имате антитела, които евентуално, ако са съвпаднали с това, което идва да ви напада, могат да ви предпазят. Тоест, хубаво да се вакцинирате. Няма пълно щастие. Нали? А вакцината всъщност, нали, това представлява? Това е което представлява. Антитяло, което... Тя всъщност се вкарват частици, активните съставки на вируса, които сами по себе си не предизвикват заболяване, но предизвикват образуване на антитела, които след това ви предпазват от истинската инфекция. Това, което е притеснително, е, че всъщност високата температура, кашлицата, все неща, които трудно се лекуват, но да видим, имаме и зрител на телефона, да видим какво ще ни сподели. Здравейте! Здравейте! Да. Има ли връзка между ваксините за грип с множествената склероза, с Алцхаймер? Аз не мога да ви дам отговор на този въпрос, доцент Мангаров. Няма връзка. Няма връзка. Няма връзка. Ясно. Правени са много проучвания, за да се... Защото в момента ваксините се обвиняват за какво ли не. Нали? Но няма връзка за това нещо. Добре, а защо го задава този въпрос зрителката? Какво има предвид? Ами защото по интернет и въобще в мрежата, обществото битуват всевъзможни конспиративни теории, че ваксините са причина за това, за онова и за всичко останало. Че един вид вкарваш си ваксина, пък ти отключва... Вкарваш си ваксина, пък се развиваш мултипле на склероза или развиваш аутизъм или развиваш и това. Просто... Човек трябва да се замисли, кое е по-благоприятното, да се срещне с истинския наточен вирус или да се направи ваксина с нещо, на което са му извадени зъбите и което образува изработването на антитела и просто не се разбоява. Добре, нека да чуем още един зрител. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Господин доктор, да кажи, защо ми предотвратят грипа като пуснах децата в една седмица, поне в София, в вакансия. Ето това не зависи от доцент Мангаров, а зависи от регионалната здравна инспекция. Разболеят и това ще ги пуснат в вакансия. Добре. Нещо друго искате ли да питате? Вие, примерно, как се пазите от грипа? Ами, скъсвам и ракия по-малко вечер. Ясно. Добре, ракия, това е хубаво лекарство, помага и на други болести и поне е сигурно, че няма да те хване Алцхаймера или може на някакви късни години. Да. Добре, да поговорим за това, но то за децата... Аз не чух въпроса точно. Защо децата не ги пуснат превантивно ваканция, а ги пускат след като вече бъде обявена епидемия? Така е, винаги, защото за да се обяви една епидемия, трябва да се покрият определени статистически норми. Да, ние казахме в началото на разговора, 200 на... Само че 200, около 200 на 10 хиляди. Само че тези сведенията, които се получават тази седмица, са за миналата седмица. Да. Нали? И всъщност, когато се достигне това число, назад, нали? И се... Евентуално се обяви епидемията, нещата обикновено вече са попреминали. Вече става малко съдъжка чулка.
Ясно. Добре, ако трябва да вървим към финал на разговора, да кажем, че този грип всъщност трябва да се внимава с него, защото може да има и смъртни случаи или да не плашим хората. Този грип всяка година. Тази година не е с нищо по-различна от миналата година и от по-миналата. Просто всяка година в този сезон се случва епидемия, нали, която е било по-лека, било по-тежка, както дойде. Обикновено в края на февруари-март се завърта друг щам, нали, защото те са типове щамове. Нали, и има още един афтершок. Нали, аз затова ви поканих в студиото, за да видят хората, че няма нищо страшно. Аз самия по принцип трудно ходя на доктор Дано. Отивам, примерно, при фармацевта, обяснявам всичките симптоми и той ми каза и после виждаме една бележка с калкулираната цена на лекарствата. Да, само че е много гадно, когато се разболееш по този начин, защото се чувстваш действително много болен. И добре, какво правиш тогава? Ами, както казват, нали, умните хора се учили от грешките на другите, обикновените се учили от собствените си грешки, а глупаците от нищо не са учили. Добре. Значи да не изключваме нищо при лекуването на този грип. Най-сигурното за сега според вас остава ваксината, която струва 20 лева и някакви стотинки. Това, което може да ви предпази. Това е всъщност единственото смислено нещо, което може да се направи, за да не се разболее човек. Но няма 100% гаранция. И второто нещо, когато човек се разболее, когато му се случи това, което описахме тук, не, и температура, кашлица, болки по мускулите, просто трябва да е наясно, че каквото и да прави, в следващите 7-10 дни ще бъде болен. Като началните 2-3, 2-3, 3-4 ден ще бъде много болен. Ама много болен ще бъде и ще иска... Има ли го варианта с пасивния болен, този, който само да принася бактериите, пък без да... Има го. Това са хора, които карат леко. Това са субклиничните случаи, който, нали, се чувства достатъчно здрав, за да ходи на работа, но в същото време е достатъчно заразен, за да зарази всички наоколо. Последен въпрос. Имате ли много работа в инфекциозна болница с децата? Имаме. Браво. Не се оплаквате, ама трябва да ги лекувате. Не преливаме, нали? Още не, в София не е както може би е в другите части на страната, но при нас някъде около една трета на момент и до половината от децата са с грип. Ясно. Добре. Благодаря ви. Наистина по-малко да са болни хората. Разбира се, опитахме се да дадем адекватна информация за грипа. Сега обаче ще отидем към една тема, свързана с F-16 и защо правителството започва преговори с американците или Съединените американски щати. Ще разберете как в топ-3 всъщност ще трябва да изчакаме, въпреки че сме в топ-3 за самолетите F-16 и защо всъщност предимствата на F-16 накараха Красимир Каракачанов да каже, че той иска чисто нови самолети, а също така ще разберете и кога ще стигнем тези заветни 2% от БВП, но за всичко това в репортерското реалити сега.